Аз съм Кристиян. Това са Сисо Геймс БГ Фейскам. Аз съм Никси. И днеска ще снимаме футболно предизвикателство номер 2. Да започва. И Сисо Геймс БГ е 100. Крисо е 10. И Никито е 100. Сисо е 110. Гледайте канала на Сисо Геймс БГ. Про. И Крисо е 20. Вижте и най-добрият ни оператор Красио. Кой? Тапако. Никито е 200. Сега е Сисо Геймс БГ. И Сисо е 110. Аз съм колко? 200? Да. Не. 110. 120 е. А, 120 значи. Крисо е 30. Никито е 200 още. Сисо е 120. И Крисо е 130. Въобще не обръщай. И Сисо още си е 120. И 40. И 30. Извинете. Сега е Крисо. И Крисо е 220. И 30. И сега следва Ники. Йо, Ники е 210. Иска съм злата на днес.
Сисо е 130. О, Крисо е 230 съм. Аз съм седната Кристиано Роналдо, Никито е 210. Не ми викайте. Никсито е 210. Как 210, 220? Добре. Писанчи. Да. И сега е Крисо. Крисо се засилва. И бележи горна града. И Крисо е на първо място с 320. За България! О, Никито е на второ място. И Писанчо е на трето място. Сисо Геймс BG още. Чао. Сега ако не знам. Чакай, кой ще снима? Не знам. Кой да играе? Дуспи. Дуспи малко, ама. Кой ще снима? Значи телефон. Ще го оставим някъде. Чакай, ще го спра на малко за пауза. Да, хора, сега ще играем и Дуспи. Аз срещу Красо. Аз срещу Красо. Вратаря ще бъде Крисо. Нека да вземеш топката. И сега хора, само да взема топката, ще дойдем. Ще те с мангали и ни ритнаят топката. Да ги бъва в черните. Ники. Да ходим на стадиона. Много пътата. Много по-хубаво е. Знам. Ники, не забравяй, че играете до 10. Що до 10? В бити 5 успей, кой така е почта. Даде?
Ники, като направя 100 сабскрайбъра, ще си купя една камера. Една камера. И аз кога ще... Ей, ти сам казвай, че си на штора. Сега не е ли пети удар? Сега е пети удар. Ей, сега стои. И Никола спечели. Върни още няма. Той няма да се става. Аз съм победителя в първата игра. Сега ще върня и не знам кой ще играе. Да. И така 1-0 за Красио. Фокса. Така сега е ред на Сисо. И спасение. И гол. Аз се чудя къде е вие. Къде бе? И пропуск, дами и господа. И спасение. И спасение. И спасение. И Красио. Хайде, хайде! И гол вкара! Тя не може да снима топката. Да й покажа красотата на топката. Вижте ми бъчите, бъчите.
Го краш Фокса. Чакай. Дай. И свърши ти то, няма смисъл. Ти как ги кажеш? Хайде, то вече ти без да тоска да спираме. Хайде вече тук. Колко вече да играем? Дай си приятел. Ти пък умря като говориш при положение 3-0. 3-1. Аз водих красо 2-1. Да, как ще съм говорил 4-0? 2-1 го водих, бе. Бих, защото имаше шанс той да ме би. Хайде, дайте той да бъде, толкова някой да сме вече. Хайде, дайте така, мачи тук, бе. Аз победих хора. И той ще бъде за този клип. Харесайте, споделяйте, коментирайте, сабскрайбове. Разбира се, абонирайте се за мен, за Сису Геймс BG и Никси, разбира се. Дайте по един лайк, ако ви е харесал и до скоро!